приятели. Хайде да видим и там също Откровението, какво казва и там. Така, Откровение 14 глава, 8 стих. И един друг ангел втори следваше отзад и казваше: падна великия Вавилон, който напои всичките народи от виното на своето разпалено блудстване. Мили приятели, какво е Вавилон? Вавилон е, мили приятели, символ на объркана религиозна система. Или от Вавел означава объркване. И затова, мили приятели, думата Вавилон символизира бъркотия или объркване на религиозна система. И тази религиозна система, която е объркване, тя обърква в човешките умове, мили приятели. Сатана точно там влиза в човешкия ум, за да направи какво? Да ти обърква ума, мили приятели. И затова много хора днеска казват: добре не е ли седмия ден днеска неделята? Не е ли седмия ден днеска неделята? Не, братко и сестро. Не е, мили братко и сестро. Бог изрично казва в Словото, искам да кажа в Словото казва: помни съботния ден, за да го освещаваш. А знаем, мили приятели, кой промени истинската събота. 321 година, мили приятели, Константин Велики променя истинската събота с неделя. И затова Божието Слово днеска ни казва, мили приятели, какво казва? Вавилон символизира объркана религиозна система, която тя ще промени истинската събота с фалшивата събота. Това е неделята, мили приятели. И Константин Велики какво направи? Искам да кажа 321 година, щафетата е предала на католическа църква. Самия Константин Велики беше християнин. Той прие, искам да кажа, християнството. И предава щафетата на кого? На папството. На католическа църква, мили приятели. И за това искам да кажа, че истинската събота е променена 321 година от Константин Велики. Или какво е, искам да кажа, мили приятели, също Вавилон? Смесване на истината с заблуда. Искам да слушате добре. Вавилон е смесване на истина с заблуда, човешки традиции, вместо Божието Слово. Сега вече разбрахте ли? Тройната ангелска вест какво е? Че тройната ангелска вест, мили приятели, тя е централната част на Библията, която предупреждава, че ще дойде един ласкател, който ще обърква умовете на хората. Обаче Бог няма да остави народа си в незнание, мили приятели. Бог, преди да предприеме нещо да направи тук, Бог няма да остави народа си в незнание. А напротив, Той ще помогне всеки човек да разбере Създателя кой е и кой е нашия Творец, на кого трябва да се поклоним. И за това думата Вавилон заблуда или човешки традиции вместо Божието Слово. Ето, брати и сестри, както ви споделих, 321 година щафетата, искам да кажа, Константин Велики, щафетата я предава на католическа църква, където да промива мозъците на хората, мили приятели. И затова Павел казва в Деяния на апостолите, какво казва там той в книгата на Деяния на апостолите? Аз зная, казва, след моето заминаване, че ще дойдат вълци грабители, които няма да жалят Божието стадо. Мили приятели, тази книга, ако не четем тази Библия, ако не размишляваме върху Библията, разберете го, мили хора, ще си загубим и спасението. Библията е най-уникалната книга, която може да помогне на всеки един човек да бъде спасен. Когато я изучаваме старателно, с молитва и когато си искаме мъдрост от Бога, повярвайте, че Бог се разкрива. Бог се разкрива на всеки един от нас. Обаче, когато имам желанието да разбера Божията воля, когато имаме Божията воля, искам да кажа, когато имаме желанието да разберем Божията воля, разберете го, че Бог се разкрива. Бог е уникален. Бог помага на всеки един човек. Независимо какъв е човека. Бог се разкрива.
открива на всеки един. И затова Бог иска да ни предупреждава, че какво казва след 1844 година? Падна Великия Вавилон. Падна тази, каза бъркотия вече. Тази заблудена църква вече няма да може тя да устои до края. Тя ще се помъчи да промива мозъка на хората. Но Божия план, Бог ще разруши делата на нея. И Бог няма да остави тази църква да промива мозъците повече на човека. Ето за това Бог остави трите ангелски вести, или това е третият ангел, който трябва да прогласява на хората и да им каже: падна Великия Вавилон, падна тази църква, която предава традиции, която промени истинската събота с неделята. Падна, казва Бог, защото в момента тече изследователен съд. В момента тече изследователен съд, мили приятели. И в момента, мили приятели, живеем в един решаващ съдебен момент. И трябва всеки един от нас да си зададе сам въпроса: до кога, Господи, ще греша? До кога ще правя тази грешка? До кога ще те наранявам, Господи? До кога ще наскърбяваме съботата? Мили приятели, сега е времето, човек трябва да се събуди и да си иска от Бога милост и прошка. Какво означава, мили приятели, падна? Това е духовен упадък, мили приятели. Не говорим само за моралната деградация, а за отстъплението от библейската истина, мили приятели. Ето казва Словото: падна Великия Вавилон. Това е духовен упадък, мили приятели. Не говорим само за моралната деградация, а също и за отстъплението от библейската истина, мили приятели. Пророците осъждат духовното блудство, като Божият народ се обединява с светската власт, мили приятели. Ето, мили приятели, тия пророци, Бог защо ги изпрати? Ами заради нас, за да ни помогне, защото ние бяхме в заблудата и сме в заблудата наистина. И Бог иска да ни събуди, Бог иска да ни пробуди, да излезем от бъркотията, да излезем от фалшивите църкви. И Бог иска да се прилепим към верния остатък, към Божият народ, които очакват славното пришествие на Бог. И един ден да бъдем заедно, мили приятели. Амин. Това е